Добър вечер и добре дошли в канала на Лека нощ. Тази вечер ще ви прочета за Еленчето Златорожко. Нека да започваме. Еленчето Златорожко. Имало едно време едно братче и едно сестриче, хубави като ясни звездици. Майка им се разболяла и никакви билки и лекове не могли да й помогнат. Не минало много време и тя се споминала. Бащата не могъл да се грижи сам за децата си. Чудил се какво да прави и скоро се оженил втори път, ала не случил на добра жена. Мащеката била много лоша и още щом видяла децата, от цялото си сърце ги намразила. Все ги хокела, сутрин и вечер ги биела, карала ги да работят от тъмно до тъмно. Един ден, докато сестричето се миело, мащеката го хванала за косата и започнала да го скуба и да крещи: „Готованци, мързеливци, махайте се от тука, не ви искам повече в къщата си. Заради баща ви не мога да ви изпъдя, ала ще ви погубя и на него ще кажа, че вълк ви е изял.“ Оплашило се момичето и като държало гребена и сапуна, хванало братчето си за ръка и хукнали към гората. Мащеката се втурнала след тях. Взела да ги настига и тогава момичето хвърлило сапуна. Пътят станал хлъзгав. Мащеката се пързаляла, падала, ставала, децата се изкубнали. Ала злата жена скоро пак била по петите им. Тогава момичето хвърлило гребена и цялото поле се покрило с гребени с остри зъби. Мащеката изпобола краката си, закоцукала и вече не могла да ги догони. Братчето и сестричето стигнали до гората и се скрили в нея. Вървели, а гората край няма. Ожеднели. Братчето се гледало една стъпка с малко водица в нея, спряло се и рекло: „Жаден съм, сили нямам, ще пийна водица от стъпката.“ „Не дей, братче“, спряло го сестричето. „Това е стъпка на мечка. Ако пийнеш, на мечка ще станеш. Какво ще правя аз тогава?“ Повървели още малко, братчето видяло друга стъпка пълна с вода. Спряло, примолило се: „Не мога повече, много съм жаден, нека си пийна малко.“ „Не бива, братче, това е стъпка на вълк. На вълче ще станеш, ако пиеш от нея. Какво ще правя без тебе?“ Момчето пак я послушало. Още дълго вървели, устните му се напукали от жажда. Стигнали до друга стъпка и то пак се примолило: „Нека да си сръбна този път. Само мъничко, умирам за вода.“ Сестричето също облизало напуканите си устни, но пак рекло: „Изтърпи още малко. Скоро ще стигнем до изворче. Това е Еленова стъпка и ако пийнеш, ще се превърнеш на Елен.“ Ала този път братчето изхитрувало. Престорило се, че се спъва, а с кришом се навело и бързо сръбнало от Еленовата стъпка. Тутък си мега козина покрила тялото му, а на главата му израснали големи рога. Момчето се превърнало в Елен. Заплакало сестричето: „Какво направи, братче? Ето, вече стигнахме до изворче. Защо не почака още малко?“ А Еленът започна да я успокоява: „Не плачи, сестриче, не бой се, нали сме двамата?“ Мръкнало се. Момичето се качило на дървото, под което извирал изворът, а Еленът легнал под дървото да я пази. Сутринта той се напасал със сочна горска трева, а на сестричето показал къде са най-едрите диви круши и най-зрелите ягоди и малини. Така двамата заживели в гората, далече от хората. Минало време. Сестричето се превърнало в красива девойка. Един ден в тази гора дошъл на лов царският син. Сестричето чуло лая на кучетата, изплашило се и бързо се покатерило на дървото. Царският син се навел да пие от извора и не могъл да повярва на очите си. От водата го гледал образът на дивна хубавица. Толкова хубава, че то в час е обикнал. Вдигнал глава и видял девойката, която се криела между клоните на дървото. Повикал я да слезе и да отиде с него в двореца. Тя не го послушала. Не искала да остави братчето си в гората. Молил я царският син, накрая наредил да отсекат дървото. Дошли дървари. Секли дървото, докато се мръкне, не могли да го отсекат. Уморили се и легнали да спят, а работата си решили да довършат на другата сутрин. През нощта по дървото дошъл Еленът. Той събрал всички трески, близвал всяка трещица една по една и я лепял над стъблото. Сутринта дърварите се събудили и що да видят? Дървото си седи цяло целеничко, сякаш бразва не го е докосвала. Почудили се, помаяли се, пък запретнали ръкави и отново се захванали да секат. Секли, до вечерта пак не успели да го отсекат до край. През нощта Еленът пак залепил треските. На другата нощ всичко се потретило. Дърварите не могли да отсекат дървото. Тогава при царския син се явила една бабичка. „Що ти трябва да сечеш дървото?“ рекла му тя. „Аз ще накарам девойчето само да слезе оттам.“ Бабичката впрегнала в една малка кола котарак и петел. Натоварила вътре брашно и сито, престорила се на сляпа и отишла под дървото. Извадила ситото, обърнала го наопаки и взела да сее брашно над водата.
Момичето не се стърпяло и се обадило. Не така, бабо, защо държиш ситото обратно и сееш брашното над водата? А бабата отвърнала. Не виждам чедота за това. Я ела ми помогни. Момичето се подлъгало и слязло. Пресяло брашното, омесило питка, наклало огън. Сложили питката да се пече и бабата рекла. Я ела, чедо, да ти попее, докато стане питката. Девойчето се сгушило до бабата и неусетно заспало. Бабата полека станала, натоварила го на колата и бързо подкарала котарака и петела. Хайде, ди, коте, ди, петло, хайде да я караме на царя невестата. Бабата откарала момичето в царския дворец, а вечерта Елена дошъл до дървото и видял, че сестра му я няма. Бързо хукнал по следите, стигнал до двореца и заблъскал портите с рога. Сутринта избягал, но щом се смрачило, пак се върнал и пак заблъскал портите. Опитали се да го хванат нощ след нощ, но не успели. Тогава царският син заповядал да намажат портата с восък и когато на другата вечер Елена ти е бухнал с рогата си, те залепнали във восъка и най-после царските стражи успели да го хванат. Не го покупвайте, завикало момичето. Това е моето братче. После разказало всичко от начало до край. Царският син се оженил за момичето, а рогата на Елена позлатил и той ходил свободно из палата и царските градини. Разчуло се из царството за хубавата царица и за нейното чудно братче, Елена със златни рога. Научила за тях и злата им мащеха, завидяла им и пак решила да ги погуби. Престорила се на слугиня и отишла в двореца. Издебнала младата царица, докато се разхождала край езерото и я буснала във водата. После затичала към двореца и се развикала. Царио, голямо нещастие! Еленът с златните рога блъсна царицата в езерото и тя се удави. В началото царят не могъл да повярва на ушите си. Знаел колко се обичат жена му и Еленът. Ала колкото и да търсили царицата, не я намерили. Тогава повярвали на слугинята и се втурнали да убият Елена. Като приближили езерото, чули как от другия брак някой плаче и вика. Къде си, мила сестрице? Излез и ми помогни. Мащерата те блъсна в езерото и излага, че аз съм го направил. Сега искат да ме убият. Тогава изпод водата на езерото се чул гласът на царицата. Мене ме глътна една голяма риба. Царят трябва да заповяда да я уловят и да ме извадят от нея. Като изляза ще ти помогна. Царят и стражите чули всичко. Донесли мрежа от сребърни и златни конци, хвърлили в езерото и уловили рибата. Разпорили и корема и царицата излязла. Тя прегърнала Елена и се разплакала от радост. Щом капнали сълзи на челото му, Еленът със златните рога отново се превърнал в хубав момък. А злата мащеха, като видяла какво става, хукнала да бяга, подхлъзнала се, паднала от една скала и се удавила в езерото. Царят и царицата живели щастливо с братя до края на дните си. Лека нощ!